Здравейте, аз съм Харкара и в този клип ще говоря за хейтерите на Джастин Бибър. Значи тези тапаци се разделят на две групи, не, три. Първата група са някакви, дето са чули от някакъв деца прави на интересен, че Джастин Бибър бил гей. И нашия, за да бъде интересен, почва и той да каза Джастин Бибър е гей. Както каза Сафона, пълни му си. Втората група са едни, дето иска да са кът него, обаче са пълни дъмбълдори с някакви вежди кът на Раджеп Ведик. И последната група са някакви, дето преди са били билибъри, демек фен на Джастин Бибър, за някой дет не знаят какво означава. И след това станали дирекшенери, селенатори и някакви такива. Чакай само ние да кажем, че One Direction са гейове. Ако ви харесат клиповете ми, се абонирайте. Не, мая тука. Ако искате ми дадете тема за влог, долу в коментарите. И правя клиповете с AVC Video Recorder Webcam. И това е от мен. Чао!